Днес ще разгледаме един наистина интересен казус. Как един местен развъдник, наречен Тим фон Васи, успява да се превърне в еталон за качество. Ще се опитаме да разберем какво стои зад всички тези високи оценки и наистина доволни клиенти. И така идва въпросът. Каква е тайната? Какво прави един развъдник не просто добър, а такъв, на който хората си доверяват без колебание? Нека разнищим модела им стъпка по стъпка. Всичко започва с опита. Години работа, практика и изграждане на име, което днес стои зад десетки успешни кучета и стотици доволни клиенти. Но опитът сам по себе си не е достатъчен. Истинската сила на Тим фон Васи се крие в хората зад него. Изградена общност от професионалисти в България и Чехия, работещи заедно, обменящи знания, кръвни линии и визия. Това не е просто развъдник, това е система. А всяка силна система има своята основа. Тук тя започва от средата, в която растат кучетата. Простор, свобода, движение. Големи площи за игра и развитие, естествен ритъм на живот. Това не е случайност. Това е съзнателно изградена среда. Върху тази основа се надгражда нещо още по-важно – контролът. Задължителното обучение не е опция, а стандарт. Защото истинската стойност на едно куче не е само във външния вид, а в характера, дисциплината и баланса. И когато всички тези елементи се съберат, остава най-решаващият фактор – този, който определя всичко. Селекцията. Прецизен подбор, ясна стратегия, без компромиси. Всяко поколение е внимателно планирано, всяко куче има своята роля, всяка линия се развива с цел. И именно тук се крие отговорът. Това не е въпрос на късмет, не е въпрос на реклама, а на последователност, стандарти и визия, която не прави компромиси. Тим фон Васи, село Мало Конаре, България. Повече от развъдник, стандарт за качество, име, на което хората се доверяват.